Различни езици говоря. Всички езика знам, не мога да говоря. И акълът ми действа. А, е баба. О, попе, шия, попе, ро, ауа, мек мазейо. На кържелевски поп изкарах поп музика. Италянска дис матро, метромания. Титаник летяща чиния сам дойде и от земята най-горе катерех летяща чиния. Баща ми Титаника сам стана и дойде горе. Село Ранелис, Луски скок най-горе катерех и отивам Италия. Италия песен. Добре, ама... Италяно, оге боге, италяно, оге боге. Паметник глухар, голям танк има. Ако удари, чака, 7 км, всяка вече пораства. А паметника позлатен, ама боядисана с кола, бро, металик, паметника. А, така, браво. Ама... Айде, трябва да отидеш да видиш паметник. Америка и Русия не може да ми разделят на две части,